от разруха на изминалите дни. Още повече искам да мога да изплувам сред облаци. Пясъчни стъпки към залеза, зарових там своето лице. Днес аз нов съм, тичам към себе си, без окови, готов съм за новия ден. Нека бъда различен, аз избирам това. Нека бъда свободен, да пресяме вина. С подкрепата на благотворителна фондация за деца, Роналд Макдоналд, България.